той беше започнал добре. Беше готин. Бяхме видели изгрева на слънцето. Всички заедно. Защото сигурно знаех, че те нямат толкова изгрев. Не знае как, просто го знаех. И ние излязохме от тунелите. Излазихме като критици на дневна светлина. С черно по ногтите, с ожулени ръце, с обелени колене. Ние седяхме там. Просто чакахме мълчаливо, адски щастливи, че слънцето ще се покаже. Ви бяхте в новините на жизни. Бях измила съдовете и пуснах телевизора. Винаги така правим. Първо правим всичко, после новини. Може би съни съм от мед. Медна фигура, висяща и неподвижна, просто само има. Сънят едновременно ме безпокои и ме утешава, че това съм аз. Някакъв такъв безкрайно голям и хубав. А някак си много сам и вечен. А понякога много се страхувам, защото тогава става ясно, че съня, в който съм там златен, голям, хубав, всъщност не е никакъв шибан сън. А това е някакъв спомен или поглед напред, нещо, което вече съм бил или което ще стана, откъде да знам. Но аз продължавам да си живея. Така е на статуята на свободата. Име? Джоуи. Фамилно име. Казват ми просто Джоуи, сър. Ако ще лъжиш, веднага спирам, ясно? Възраст? Какво значение има? Възраст! Вече умрел. Възраст! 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 Ей, шибани! Свини маски!